мира от небето и за спасението на нашите души. На Господа да се помоли. С заупокойна молитва и поднасяне на цветя пред скромната плоча на загиналите от 26-ти Пернишки пехотен полк бе даден израз на признателност към саможертвата на войниците и офицерите от тази войскова единица и по повод вчерашния ден на храбростта и българската армия. Да почетем героите, които са от Перник и района на Перник. И това е военното формирование, което е извършило охранителни дейности по защитата на съоръженията в Перник. Макар и не дислоцирано на района в Перник, царят тогава му е дал наименованието 26-ти Пернишки пехотен полк. С това искаме да почетим паметта на героите, отдали живота си за обединението на България от град Перник и района, с който да почетем и празника, отминалия празник на българската армия. Любомир Лазаров, председател на областната организация на Съюза на офицерите и сержантите от резерва и запаса, припомни накратко историята на полка. Неговата история започва още след освобождението веднага. Нейн автор фактически е трета опълченска дружина. 1880 година с указ на княз Александър Батенберг дружината е наградена с почетен орден за храброст и е дислоцирана на територията на град Радомир. По-късно с реорганизация в армията 884 година с една дружина от Кюстендил, една дружина от Трила и нашата дружина тук от Радомир се формира така наречения втори резервен полк. Този резервен полк по-късно взима участие и в Сръбско-българската война. И това е с участието на капитан Кисов, който е първия командир на полк. През 1909 година с нов царски указ полка взема името на крак Пернишки и в него са сформирани 4 пехотни и една охранителна рота. Въпреки че много хора казват, че е дислоциран в Радомир, защо се нарича Пернишки полк, да обясна. Защото вече 1903, когато го кръщават Пернишки пехотен полк, мини Перник, държавни мини Перник, вече са локомотива на икономиката на България и вече се знае, че Перник ще бъде един голям окръжен град. Кръщават го Пернишки полк, дават му за патрон крак Пернишки, затова винаги и на самата плоча ще видите на мините чупчетата и самия химн, който го има 26-ти Пернишки полк, винаги е с инициалите на мините, винаги е с техния печат. Така че Пернишки полк е дълбоко свързан с нашия град, с нашия полк, с нашия град, с нашия окръг. Всички участници, офицери и войници са били от нашия край. Брезник, Трън, Радомир, Перник. Ние имаме 137 загинали във войните специално от нашия град, за които няма паметник. Полкът взема участие в Балканската, Междусъюзническата и Първата световна войни. Над 2000 негови войници и офицери са дали живота си за отечеството. 800 от тях са удостоени с орден за храброст. Тази войскова единица оставя важна и ярка следа в новата история на България. Значението е голямо. След Първата световна война те минават към мините като охранители и тогава за първи път много малко хора знаят, че мините са имали полк. Самата държавна мина Перник има полк. Военна единица. Те са били метализирани мините и мобилизирани и полка, докато не се изплащат репарациите, през 1928 година мини Перник са милитаризирани. Полка е охранявал мините, всички работници са съдени по военния закон.
И голяма е връзката между Перник и Полка. Памет на военнослужащите в 26-ти Пернишки пехотен полк през 2010 година е поставена паметна плоча в градския парк, която обаче е твърде скромна. Затова искаме да направим един голям, хубав паметник, на който да бъдат почетени перничани, да бъде почетен 26-ти Пернишки полк, да могат винаги на Деня на храбростта на 6 май, да може винаги на поклонението на 2 юни да има къде да отидат перничани, да имат къде да сведат глава, защото ако някога България има 800-хилядна армия и която е била изхранвана, която е обучавана, която е въоръжавана, за всичко това принос има Държавни мини Перник и трябва да се знае от всички и от историята, че мини Перник са локомотива на икономиката и царска България. Затова цар Борис винаги е идвал на празника на миньорите и затова мина Перник е била военизирана и мобилизирана. На новия войнишки паметник в Перник, който предстои да бъде изграден, ще бъдат изписани и техните имена.